Добър ден, скъпи слушатели на Радио Аве Мария. Имам удоволствието днес да разговарям за вас във вашето Радио Аве Мария. Да разговарям. Това е отец Валтер Гора от Русе. Мнозина от вас го познават. Свещеник, който е отдал живота си на Христа, на служението, но в същото време осъществява и една изключителна дейност. Това е, може би, едно, ако не и първото католическо училище в България, създадено в Русе. Преди това обаче няма как, предвид предстоящия празник Възкресение Христово, да не поговорим за подготовката, за това как да достойно да посрещнем Великден, какво можем да направим не само за подреждането на дома си и чистенето вкъщи, но и какво можем да направим за своята душа, за своята духовна същност, такава каквато ни е дадена и която следва да преобразим за този ден. Добър ден, отец Валтер! Какво можем да направим за себе си по време на поста, макар че останаха броени дни до Възкресението? Късно ли е? Както се казва, никога не е късно. И това самия Бог ни казва постоянно, че имаме винаги възможност да се обърнем към Него, дори на последната минута. Тогава късно не е никога. Но е по-хубаво да го правим на време. Не заради факта, че трябва да се правят, когато сме в рамките на постно или така на други случаи, които църковните празници ни поканват. Но заради факта, че един християнин се зарадва за това нещо и намира в тези случаи още една степка, още едно стъпало, за да се дигне се по-нависоко. Тогава всички можем да се включиме и още. И дори когато вече свърши този период на постното време, не е казано, че самият човек не може да решава сам, да продължава за някои причини, цели, които са винаги важни. Тоест не е късно дори за тези, които в последните дни се обърнат към свещеника за изповед? Не е късно. Знаем много добре. Има и тези, които така по традиция, да кажем, идват само на тези празници, идват да се изповядват дори. И пак е нещо, което може да кажем, че живее в сърцето на самия човек, макар че още той самия не го живее напълно. И това също е нещо, за което трябва да се говори и трябва също да се прави така, да се буждат тези души, които остават малко назад, да кажем. И все пак има надежда, като за работника, който последен идва на нивата, но също получава отплата достойна. Исус ни говори за тази тема предостатъчно, как ние всеки човек наистина дори да не работи целия живот, да работи само на последно, намери своята заплата, своята награда. И ние знаем за какво се говори. И също така от друга страна, от нашата страна, да не се ядосваме или да имаме завист за тези, които влизат в църквата вече след толкова много години и почва да действат като другите. Понякога грешка е повече в църквите от тези, които вече действат от години, виждат някой да дойде и винаги да се ангажира, да бъде ангажиран дори от свещеника. Ето, мисля, че грях също е там. И това, което в притчата на детето, което оставя баща си и си тръгва,
и това, което по кой начин брат му го приеме, го посреща, когато той се върне. Брата, който се е покаял, и другия, който е ревнив към това, че за брата, който е пропилял имуществото, е поставена трапеза, сложен е пръстен на ръката му и е приет с почести. Къде тук е завистта, понякога я изпускаме. Дори в изповедта, дори тази малка стреличка в душата ни, която ни е обола, ревността, стреличката на ревността, но не сме се сетили за нея да я изповядваме, защото не сме я изказали, просто помислили сме си. Трябва ли мисловните грехове да изповядваме и доколко те са страшни за душата ни? Да, како нещо, което прече на нашето ходене към Бога, към раја, към вечен живот, към радостта да бъдеме с Бога и с нашите братя и сестри, нормално, че имаме този инструмент, който Бог ни остави, която е изповедта, за да се изчистиме от това нещо, да намираме прошката от Бога и ние да се обръщаме, защото от страната на Бога той винаги е готов да ни приеме. От нашата страна обаче той изисква също нашата воля, за да действаме по начина, по който после тези грехове не се повтарят и ще бъдем по-отворени към всеки човек. Защото много е важно от църквите, особено днеска, общностите на църквата, да бъдат хората, които приемат всеки човек, който влиза, който идва, който търси отговори за няколко въпроси, които си дава самия човек. И повече това става по прост начин, в смисъл, че по-елементарно може един човек да се включи в християнството, когато вижда, че в него има хората, които обичат, които наистина дават своето себе си да приеме всеки човек, който идва. Макар че едно време и този човек е бил грешник и голям грешник, като всеки от нас сме били и продължаваме да бъдем. Не трябва да мислим, че ние сме светци и другите са грешници. Отец Валдер, идва ми един въпрос. Случвало се така с мои познати да обсъждаме въпроса: един грях изповядвам веднъж, следва ли човек отново и отново да го изповядва, ако се чувства много виновен? Сега, за когато тук е понятието, което самите ние християни, хората, така приемаме това таинство. Дали сме го разбрали напълно или не. Наистина има голяма разлика, преди всичко трябва да се кажем. Това, което е чувството за греха и чувството за вина. Са две различни начини, две различни понятия. Смисъл, че това, което е чувството на вината, не помага никой да напредва и да излезе от тази дупка. Защото, като вие казахте също, на момента, когато един човек изповядва един грях, и после продължава и в бъдещето да дойде, да повтаря, и това е нещо, което става. И сега съм свидетел за това в няколко хора, няколко души, които чувстват тази вина толкова силна, че дори не е достатъчно за него, неговото мнение, да се изповядва само един път и Бог да бъде толкова милосърден, че е го опрощавал за това и вече така го прие. Тук каза
точно, че е понятието на това, познаването на това, което изповедта, истинската изповед. Ние мислиме прекалено много като хората, не като Бога. Тогава аз, когато, например, един човек, аз или някой друг, прощава някой, какво става? Че ние прощаваме това, което е станало, но не забравяме. В смисъл, че колко пъти някой човек каза, прощавам те, и после след един период, месец, година, 2 години, 3 години, когато става пак нещо между този човек и с мене, изваждам пак от шапката тези стари събития, които са станали в далечни минало. Ето, това е начина, по който ние хора действаме дори когато прощаваме. Друго е Бог, който един път, когато прощава, той забрави. Забрави тотално това, което е станало. Опрощение от Бога е тотално. Няма да го извади пак един ден да ми каже, ето, ти обаче направи това преди 10 години, когато ние вече това нещо сме изповядали. Защо? Защото тук е акта, че ние трябва да мислим, че всички тези грехове, които ние изповядваме, можем да кажем, че по принцип са вече опростени от Бог. В момента, когато самия Исус се качва на креста, той прие, като казваме и изповядваме и вярваме, той прие върху себе си всичките нашите грехове. Тогава не факта, че не са опростени. По принцип, те вече са опростени. Факта, че ние трябва после да признаем това нещо, да освобождаваме от креста Исус Христос. Той е невинен, който иде на креста и там е умрял за нас, когато носи върху себе си всички тези грехове. Ние можем да го освобождаваме от това нещо, когато ние казваме, не си бил ти, но съм бил аз. Аз точно от тази гледна точка, когато правя така катехизма около това таинство на изповедта, аз казвам винаги една история, която мисля, че е много адекватна за това. Че идеята за двама братя, които са пещи сами и играят и стопката, малкият брат чупи една васа, която е много важна за баща им. Ето, когато се връща баща, какво става? Той се ядосва за това. Но големия брат, за да защитава малкия, казва, аз съм виновен. Тоест, той приема върху себе си вината, която е на малкия брат. И точно в този момент тогава малкият брат разбира какво означава да обича. Разбира, че какво означава така да покрива греховете на другия. Ето, и тогава той изповядва на баща, невярно, не е бил големия брат, но аз съм бил. И това е също като пример. И така като картина, която можем да имаме пред нашите очи, е също, което стана с Исус. Този, който пред Отца казва, аз съм виновен за всичко, аз приемам всичките грехове на този свят. Тогава какво липса от нас в изповедта? Точно да кажем, не е бил той, аз съм бил. Аз мисля, че е много важно да разбираме изповедта по този начин, което също признаваме това, което е станало вече с Исус Христос за мене, за моето спасение, така да бъда аз освободен от греховете и да кажем, ето, моя брат голям Исус ми спасява и вече така, обаче не той е виновен, но аз съм виновен. Много образно, много красиво, много затрогващо обяснихте проблема вина и грях.
тънката граница между тях и голямата бездна, която зее между греха и чувството за вина, когато непрекъснато се връщаме. Тук искам да ви попитам, отец Валтер, вие сте така и от хората, които работите с деца. Много работите. В Русе може би единственото католическо училище в България, така ли е? Да, това е от старите времена, когато имаше свобода, имаше много училища и детски градини, от които така са водени от католическата църква, от падането на стената, Берлинската стена. Това е първа и до сега е единствен, който така е свързан с Министерството на наука, на и образованието, да. Да. Коя година беше създадено училището и да ни разкажете малко повече колко деца се учат в него, какви учители преподават? Тогава идеята се роди 2009-2010 година, когато е имало тук в България, като по цяла свят тази криза. И видяхме, че много млади семейства почнат да излизат, да се отдалечават от своите домове, да отидат повече чужбина или в София най-близко. И така видяхме, че намалиха и децата в самата църква. Тогава почнаха да мислим сестрите, пасионисти тук в Русе, сестра Терезита и сестра Йола, да действаме по друг начин, да се отваряме също към други посоки, за да стигне също християнството, вярата и на други деца, които не са свързани точно с църквата. И тогава почнахме аз и сестра Йола да учиме в университета педагогика за 3 години, след които така диплома отворихме преди всичко един детски център, да кажем така, тук в Енорията, в тези помещения, от сутрин до вечер. И да видим преди всичко, преди да искаме лиценза от Министерството, да видим как ще бъде прието това нещо тук в града. И видяхме от едно начало, което първи ден, когато открихме вратите на това детски център тогава, видяхме, че от 4 деца от септември месец, когато бяхме май месец, вече те станаха 22. И това само с една година. Тогава разбрахме, че хората наистина се доверяват още на дейностите на църквите, каквито са, и тези, които се отварят към тях и разбират също, че и децата има нужда не само от обучение на предмети, които църквата дава, но също на ценности важни за живота. И така постепенно броя се увеличава все повече, толкова, че ние тук не можахме да вече да имаме деца, защото бяхме вече след 2-3 година над 50 деца. И така с помощ на монсеньор Петко, наша епископа тогава, той ми постави тази сграда, която беше семинария на пасионистите и на семинария на епархията тук при нас. И ремонтирахме, благодаря на помощи на много организации, много хора, ремонтирахме сградата и официално така приехме също, получихме също лиценза от Министерството и за детска градина, и за училището, която беше 2015 и 2016 година. Тогава почнахме така постепенно. Детска градина всяка година, после с един клас за училището. Ние в момента така имаме само детска градина
и начално училище, т.е. от първи до четвърти клас. Са 4 групи на детска градина и една паралелка, 4 класа в училището. Общо момента децата, които са при нас, са 122 момента. Браво Браво на децата. И браво на отец Валтер и на съмишлениците. И тук искам да ви попитам, какви деца приемате? Само от католически семейства или всички деца, които биха пожелали да бъдат обучавани при вас? Не, приемаме всички. Сме имали също случаи с мусулманите. Няколко семейства с мусулманите, които няма нищо против също да учат при нас и знаят по кой начин и какво ние почертаем, че също знаят, че ние молим там вътре, че по няколко начин правим катехизиса, не точно религия, но правим катехизиса, свързано с християнството, но го включиме много често и също с помощ на нашите учителки, които работят при нас, които също са хората, които не са всички католици, но има и православни, но обаче имат също така един поглед към вярата и тогава, когато идват, особено когато идват празници, приготвят децата и за това. И тогава няма нещо, което някой се оплаква, че ние там учим децата на това, тази гледна точка. Защото това, което също предлагаме накрая са ценности, които са валидни за всички хора, за този свят и още повече. Като видяхме до миналата година как се търсеше начин да има дори един предмет в училищата, която говори за ценности, което после нищо не се получи, но там е друга тема, която по-добре да не го питам сега. Да, болезнена тема наистина. Отец Валтер, за сега обучавате деца предучилищна възраст, детска градина, предучилищна възраст, 1 клас до 4 клас. Изкушавате ли се да разширите класовете 5, 6, 7? Това изкушение го имаме, но виждаме, че нямаме сили. Преди всичко така и го много често така дискутирахме на тази тема. Търсихме начин също да мислим как ще бъде възможно. Дори намирахме хора, които бяха готови да ни помагат за сградата, за ремонти, за друга сграда, защото там, където сме, повече от тези групи и класи не може да си има. Но нямаме достатъчно сили в себе си и броя на аз като свещеник и броя на сестрите, които действат от тази гледна точка. Искуваме да увеличаваме броя, после нямаме начина да бъдем постоянно с двете групи. Ако щеше да бъде в една сграда, сигурно страхаме вече да тръгваме от годините. Обаче това не е възможно, защото това изкушение го отдалечаваме от нас, колко е възможно. Ако идват нови сили, ако наистина ще бъде едно бъдеще, други свещеници, други сестри, дори не пасонисти, но някой други орден, винаги можем така да разгледаме. Като ние предложихме на другите ордени, на сестрите, за 5-7 клас да си намерят сграда, да намерят място, да намерят лиценза и всичко това, което е необходимо. И ние накрая да оставим нашите деца в техните ръце след 4 клас. И това, ако става това нещо, за нас ще бъде голяма радост. Да се надяваме и от сърце пожелавам да се случи. Да се случи, защото така ще бъде завършен целият курс на обучение в една църковна, в една, бих казала, по-чиста учебна среда.
И родителите ще бъдат много щастливи, защото това е тяхното желание. Постоянно ни казват за това, особено когато децата са в четвърти клас, там почва голяма криза, защото излизат от нас и отиват в други училища. И постоянно се дигна този въпрос да продължаваме, ни предлагат много неща, но като казах преди малко, не е в нашите възможности и в нашите сили моменти. Но да се молим и Бог, може би ще чуе молитвите ни и вашите молитви, да се разрасне училището и да имаме един пълен курс на обучение в едно католическо училище, както някога в Русе е имало девическо и мъжко училище към католическата църква. Да, там това, което беше от сестрите от Нотр-Дам де Сион, което тук още днес се говори за това. Имаше тази сграда, където те бяха, обаче след когато е била конфискувана, не се върне на църквата, но отиде направо на държава и там в момента тази сграда действа едно голямо училище, което е този английски английско училище и тогава наистина една хубава сграда, която ще да бъде идеална за нас. Но и това го приемаме по Божията воля. Отец Валтер, като срещате млади хора в България, в Русе, извън тези, които идват в църквата, разговаряте с тях, какво е впечатлението ви? Имат ли настройка младите хора да се обърнат към Бога, да мислят по-задълбочено, не само за битови неща, за придобивки, но и за нещо, което е надбитийно, нещо, което осмисля живота? Как виждате младото поколение? Изгубено ли е, както мнозина казват, че много по-ниски духовни цели си поставя, дори и духовността в младите хора отсъства, така ли е? Сега, трябва да се каже едно нещо много важно. Всеки от нас е дете от културата, в която той е живял и живее. Нормално, че беше много различно това, което беше свят преди 20, 30, 40 години. Беше много различно. Днеска са влезли в това, което е култура, няколко хубави неща, които обаче има друга страна на медальона, на монета, която показва, че това става много опасно. Днеска това, което липса на всички, аз няма да спирам върху това, което е това на младите живота, защото виждаме ден на ден, че това, което става в момента, хвана всички. Малки, големи, по-големи, най-големи. Че този начин на живота, чрез тези инструменти, и говорим ясно за интернет, за изкуствен интелект, за това, което са социалните мрежи, за това, което в момента е на ползването за всички. Ето, че променя много начина, по който имаме ние поглед към самия живот. Преди всичко заради много информации, които оттам ние четем. И без да разберем добре къде е истината. Всичко става виртуално. Всичко става по един начин, който не се разбира. Истината къде се намира. Къде ние можем така да имаме истинска ценност. Защото от тези социални мрежи можем наистина да имаме от всичките гледни точки и да разберем как хората мислят. Но това е възможно, ако ти
самия човек, имаш вече стабилност в твоя живот. Знаеш къде се намираш ти. И тогава гледаш около себе си какво става, какво казват, какво живеят. Имаш представа на това, което в момента е движението на човека. Другото е, че за тези, които още са в търсенето. Търсенето е което означава момента, ма откъде да тръгнем? Тук е друг въпрос. Откъде да тръгнем? Какво слагаме като основа преди всичко и оттам да се избира? И млади хора, и казвам, и често и по-големи хора, не могат още да разберат на коя посока са. Какво наистина може да бъде ползват за живота, какви са целите на живота. И там става ужасно. Това, което ние всички виждаме постоянно, не е проблема, че този поколение не може нищо. Или това поколение няма идеали. Те не знаят къде са. Никой не ги предлага като трябва. Влизат в тези мрежи, социални мрежи, и там намира всичко. И тогава няма едно нещо, което е абсолютно. Няма това, към което ние трябва да ходим. Всяко решение, всеки избор, един добър избор, едно добро решение. Защото тук не вижда, че светът отива към една посока. Всички отиват в различни посоки. И дори днес отиваме към юг, утре ще отидем към север, после изток, тапа ще се върнем на изток. Нищо стабилно в момента има. И това и самите деца не могат да намерят това нещо. За съжаление, своите родители. Защото вече и те живеят и имат много често нестабилност. И го виждаме постоянно. Виждаме какво става с семействата днес. Как тогава ние да предлагаме нещо на тези деца, на тези младежи, когато зад тях дори липсва това, което е най-важно, самото семейство. Защото ние можем да имаме тези деца, например, за училището 8 часа на ден. Но накрая, когато ние ги им предлагаме нещо, но после се връщат вкъщи и намирате друга среда, друго мнение, друго мислене. Или дори да е също мислене, но не си предлага после на практика. Ето, тогава не е вината в поколението. Това не. Сега, нито е на родители, защото самите те не са вече едно поколение, които не са получили това нещо. Тук се говори за нещо, което вече се изгуби от много години, много, което постепенно и честно и са влезли други ценности, които не са ценности, но ги предлагат този свят като ценност. Тогава, когато ние казваме, че сме повече материалисти, отколкото духовни. А това е вярно. Не е вярно, защото вече така е предлагано всичко. Върху икономика, например, и други неща около нея. И има надежда ли? Вие питате. Надежда има винаги. Аз съм сигурен, че както всяка епока, ще дойде момента, когато всичко това ще падне. Това, което момента има, ще се върнем на хубави ценности. След колко време, това никой не може да каже. Но
Но като начало можем да пристъпим към покаянието, към изповедта, към изчистване на душата. Това е проблема, че ние на какво предлагаме покаяние, на какво предлагаме изповедта. Когато духовността няма, когато преди малко говорихме ето какво е изповедта. Наистина за хората изповед е важна, Бог е важен. Тоест, самите ние християни, сега не гледаме другите, сега трябва да си гледаме в себе си. Наистина, ние християните днеска вярваме в Бога, вярваме в Неговото възкресение, вярваме в Неговото милосърдие, вярваме в любовта, която има към нас. И ние също предлагаме всичко това, защото нашата вяра е тази. Или и ние сме част от тази култура и тогава вярваме, обаче не предлагаме до край. Ние християните също често виждаме онези, които също тази неделя отиваме на морето, тази неделя отиваме на чужбина, тази неделя отиваме тази неделя имаме гости, тази неделя. Тоест, вярваме, обаче има други неща, които днес са по-важни. И говорим за литургията, но не само това проблем. Това е един от проблемите. Може би един от най-видими проблеми. Обаче има други неща. Тогава трябва ние самите, които действаме в името на Бога, говорят за свещеници, за сестрите, за миряните, които са на едно ниво, познават и вярват и действат, че трябва да тръгнем от нула катехизация. Защото за дълго време, това може би вече България е малко различно като тези държави от това, което беше Съветски съюз. Италия, Франция, Испания, което е църквата за години още мислеше, че всички имаха основа и тогава продължава да предлагат едно и също. После един ден разбрахме, че основата вече я няма. Тогава, как да говорим за морала, как да говорим за етика, когато ние хора сме свързани само с този свят и нямаме така понятие за рая, за вечен живот, за възкресението, за това, което още ни чака след този живот. Поне така да имаме идея, аз действам тук на земята, защото искам да достигне Божието царство. Тук няма това. Тогава, ето трудност, която ние намираме днес да предлагаме нещо. Да, ще го приемат се, обаче на основа, какво има. Но въпреки всичко имаме надежда. Още повече, че дни ни делят от Възкресението Христово, от Великден, не случайно Велик ден. Имаме шанса дори в последните дни да се подготвим, да се изповядаме, като преди това искрено се покаем пред Бога, а след това се изповядаме и пред свещеника и си дадем едно обещание и да положим мъничко старание, поне да не повтаряме греховете, които вече сме изповядвали. За греховете, за покаянието, за младото поколение и единственото католическо училище в България за сега, което е в Русе, разговаряхме с отец Валтер Гора. Благодаря ви, отец. Благодаря на вас.